pilei. Hei, hei, necăfei, este jinghita pilei. N-are tiții, n-are de nică, parza pizale de nipodri veseli. Să smeni, hei, hei, să smeni, că-mparzau chizale de nică. Заварились капелеца. Много хубаво питаме. Вие ли я правих? На такива красиви деца. Да, правни зори. Станаха правни зори. Моля. Моля. Защото всяко едно коледно пожелание може да се сбъдне, ако наистина повярваме в него. Затова ние трябва да повярваме. И най-хубавите моменти от тук нататък предстоят. Усетете духа на Коледа заедно с нас.
вам. Снежинките бели, бяла Коледа, бяла Искри, а под белите прески дебели, бели са нища, жицето спи. Бели стихова, бели куплети, вятър, шете на земни зуба, в чудно бяло сияние свети, на земята красива звезда. Бяла Коледа, бяла магия, бяло щастие, бяла любов, звън от бялата камбанария възвестява звон бял и нов. Днес от всеки поглед блика, радост светло е велика, чудна песен е запяла, пред земята побеляла. В къщи мило свети мъничко кандило, сякаш камък малис от звездите е запален. Нашата овечка опасва, некога да не угасва, като вечерите зори, златен пламък да гори. Тиха наш, красива наш, снежен бял разкош, светли домове, топли гласове, тази нощ не спи светът и за кой ли път чака с любов благослов. Пада сняг, вълшебен сняг, вън валят мечите, приказни мечи. Приказваме, че ти колене мечите, вярваме, очакваме утре, призър да сме по-добри. Християн, че съм повяра, вътре в мене тя гори, от сърцето ми извира, пръска огнен зари. Вяра православна, завещана от деди, християн, че съм повяра, с гордо вдигнато тяло, от сърцето ми извира, всичко мило ровно. Вятърът свири страшно в комина, бандикът грее в нашата камина. Тихо, но силно блести в къща, литлиешката ярка звезда. Малко кошар на края на града, очаква се чудо с пустинна страна. Да ме прекрасно ще се роди и от греха света ще спаси. Колената вече е спрята, сън сънува земята. Че ще бъдат учениците по-богати, по-честити и по-радостни сърцата и по-вечерите. Дядо Господи, прости ме,
небето, зло на мене те праща. Дай на мама, дай на тате, дай на бедни и богати, за весела живот, мър любов на всички братя и добро на наш народ. Не спасител се роди, Бог го прати на земята, за да бъдем по-добри, хората да станат братя. Значи много благодарен Богородица се свежда, както моята майка мене гледа с обич и надежда. Чувам ангелския глас, днес е свято тържество, Бог Христос дойде сред нас, днес е Рождество. Затова на този ден велик, всеки дом, всяко къщица с дечица, свети коленна свещица, за да бъде светло и в душата, и след това те бъде весни, да живеем пак с песни. Божествено гъждон годе, любов и обичта тъде, то на този Божи ден всеки да е най-блажен. Цял ден сняг валя-валя, при мен е земята, тихо над гори поля, пада нощ през свята. Нощ нуждество е тя, на любов и слава, ветлинската звезда на цвета изгрява. И тази нощ от тук колега, от тази бялата пътега, семенът ангели дечица, спирално с ясната зъмница, техни песенте им свята, и в бяло пелена земята, навреща звести отново, че не се рождество Христово.
smo kasnili, tuko na vreme trpnili, na vreme poti da stignem na toj slaven stupanin, stupanin prv domakin. Stani ne, gospodine, otvori ne, posrećni ne, će ti da dobri gosti, koledari, s blaga doma, s dobri vesti. Dobar večer, domakine, nije noden bagare, sve do partijski nastano, boku nisi nešto. Dobro smo te bez donesli, od hubava doma zemlja, od Rakovske ravno pole, od Balkane, od Tranđe, od nas i Černo. I te nosim stari! U cete se lagiha, svi kozi se okoziha, kapili se oženjiha. Kažete družno da bude! Da bude! Да сте живи, да сте здрави, всеки работата има сяк, зло да е забрани. Пълни шипи и хампари, пейли агнета в кошари, нека всички фирми пари, да се трупат на камари. Зелен залъз по горите, сладко гнозни по лъзите, все от душите по хампари, бяло сладо по кошари. Пълна рапа са симани, за ступани и ступанки, ама малките речица в кожовете по жълтица да растат и таз горина, като ябълка в градина. Смети, грозди, хляб и вълна, тази къща да е пълна. Колкото пясък в морето, толкова жито в тази къща. Колкото звезди в небето, толкова здраве в тази къща. Хайде, дружна, да върви, че да път ни чака, както грена поле турница, както губка, утрън горголица, тебе се остатък да бъде до година добина. Сполай за благословията да бъдат пъти желаем, носите здраве и радост на всяка пища, на всеки дом. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! И звънивай! Ти на рей!
Турма весела година, голям глас на нива червена, ябълка в градина. Шал по вуда леца, голям грозна уза и полна къща с деца. Пълна борца, тока, пълна гизия пари, тебе здраво, до година, до година, до година. Браво, браво. Страхотно беше, много ми хареса. Радваме се. Един малко подаръчето. Тя го горе, да, и той го помоли, поне че сте били много послушни. Дайте подаръците да си получите по една малко сна. Лъвка по един друг. Чакай, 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 ч